Здравейте отново с въпросите на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега един интересен въпрос изпраща Христо Пацев, който е свързан с бъдещето на Серхио Перес. Кими подписа своя договор с Ферари, Себастиан Фетел също. Въпросът е какво е бъдещето на Серхио Перес. Очевидно е, че в последните месеци Окон започва да се доближава до него. В част от състезанията е по-добър от него. Дали Перес в крайна сметка ще премина в екипа на Рено. До година ще остави ли в Форс Индия? Това е част от голямата тема за разместването на позициите на пилотите. Първо, трябва да отбележа това, че Серхио получи страшно много критики след Гран-при на Белгия, като особено втория инцидент, който имаше с Естебан Окон, в огромна степен част от експертите във формулата, от наблюдателите, хора като Жак Вилньов, определиха като 100% вина на Серхио Перес. Доста критики имаше наистина, но как да кажа, не мисля, че точно една конкретна ситуация може да повлияе до такава голяма степен върху бъдещето на един пилот. Серхио заяви, че е доста разстроен от това, което вижда около себе си, как трите големи отбора реално блокираха своите пилоти за следващата година без никаква промяна, че пилоти като него, които определено имат по-голям потенциал от този, който биха могли да демонстрират в автомобилите в средата на колоната. Нико Хилкенберг е същия случай. Просто нямат никакъв шанс да попаднат в голям екип точно сега, в разцвета на кариерата си. Честно казано, не мисля, че трудно така можем да видим някаква рязка промяна в работата на Серхио Перес до година. Дали ще премина в Рено е много трудно да се каже, защото все още смятам, че в Рено обмислят вариант, при който евентуално да ангажират Кубица, евентуално да запазят Джолиан Палмър. Едно отиване и на Серхио Перес също е абсолютно възможен вариант, още повече, че между Серхио и Нико Хилкенберг имаше едни чудесни отношения в годините, в които бяха в Форс Индия, докато сега с Естебан Окон нещата са много сложни като взаимоотношения, като начин на работа. Естебан демонстрира изключителна класа, много бързина, но и много по-висока степен на агресия в сравнение с това, което имаше при Нико Хилкенберг. Така че мисля си, че Серхио Перес наистина може да се окаже в Рено до година. От друга страна, това пък може да окаже негативно въздействие върху финансовите ресурси на Форс Индия, защото не е тайна, че Серхио има едни много сериозни спонсори, които в момента подкрепят отбора, че бюджета на Форс Индия вече се доближи до този на Уилямс и с печелените пари, разбира се, за добрите класирания в последните години, и ще бъде не особено лесно да бъде освободен, ако контракта, който има, е по-продължителен от една година, тъй като беше подписан реално миналата година. Да видим какво ще стане. Лично аз също не споделям крайните оценки за неговото каране, за това, че, както каза Естебан Окон, едва ли не искал да убие съотборника си. Ако се върнем назад към легендите на Формула 1 и Сена и Шумахер, имаха подобни случаи, в които притискаха и съотборниците си, и при Михаел и брат си, дори до стената. Просто в битката нещата са много различни. Естебан също е твърде агресивен, също е твърде остър. Примерно според мен пък инцидента в Баку беше 100% негова вина. Тъй че нека да видим как ще се развие кариерата на Серхио. Аз смятам, че той е много по-добър пилот от този, който беше в Заубър, в Макларан, в годината, в която прекара в този екип. 2-3 пъти съм си говорил с Серхио Перес. Мисля, че и като мислене той е много по-зрял, по-добър пилот е. И според мен наистина една двойка отново Хилкенберг Перес в Рено до година ще бъде много успешна, защото отбора се развива все по-добре и бързината и начина на работа, който има двамата, ще помогне допълнително за развитието на екипа, защото самия Серхио ми е разказвал това как са се допълвали с Хилкенберг, сега са по-зрели, по-силни пилоти и тази двойка ще бъде много интересна. Естествено,
Ако Серхио си тръгне от Форс Индия, ще бъде голям въпрос кой ще дойде на него място и така нататък, и така нататък. Но мисля, че тези теми са, както се казва, безкрайни до момента, докато поредният контракт не бъде обявен официално. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро заедно с други въпроси.